Беше един изключително вълнуващ ден. Не, че вчера беше по-малко вълнуващ, но днес вълнението се усети навсякъде във въздуха. Приключи седмото международно състезание Млад дървосекач Тетевен 2019. Битката беше много оспорвана, много динамика, много обрати, с висок дух и желание за победа, за което благодаря на абсолютно всички участници. За мен всички вие сте победители. Показахте много високи резултати, показахте професионализъм, показахте спортсменски. След малко председателят на Централната комисия инженер Борислав Цветков ще обяви резултатите. И ние ще поздравим победителите. Аз искам обаче да пожелая на всички вас много бъдещи успехи. Убедена съм, че тепърва ще имате много възможности за изяви, ще осмислите грешките си и ще ги превърнете в трамплин за повишаване на вашите умения, знания. Пожелавам да сте здрави, напористи, упорити и постоянни. Искам днес отново да благодаря за незаменимата подкрепа на община Тетевен, на Агроланд България, с представител тук с нас днес е регионалния мениджър Данил Русев, на Югозападното държавно предприятие, на Северозападното държавно предприятие, на дружество Теколес ООД град Тетевен, на Рибарски лес 69 ЕОД село Рибарица, на едноличен търговец Мишо Михайлов и на едноличен търговец Димитър Кебеляшки. Без тяхната подкрепа настоящото събитие нямаше да може да бъде осъществено. Благодарим сърдечно. А сега давам думата на инженер Борислав Цветков да обяви резултатите. На финала сме на една използване с много по-бърн дух и висок емоционален дълзи на сега. Добра физическа подготовка, професионални знания и тези, хора за това, това не е. Но във всяко състояние има победители и победени. Победителите са стигнато, победените пожелания за бъдещи спец. Всъщност всички сме победители, защото преодоляването на граници и разстояние от правилите на автоноси победа. Победа е желанието да се показва максимумът, да се разгледа потенциала, да се откъща съмнението на те и на горе. Така че на всички честито. Гранати получава следните участници. Девич Ило.